Ето така изглежда саламчето в готов вариант. Имайте предвид, че се губи около 30% от теглото в готов вариант. И сега ще го пробвам. Аз вече ще го пробвах. Уникален. Правиме салами. Ето така ги режеме. Месецето на по-големи парчета, сланинката на по-малки парчета. Ето така излезе вече нарязаното. Това е парче бекон и едно парче свински врат. Ето така изглежда месото нарязано. Тук има 5 кг и за всеки килограм слагате 21 грама сол. Значи в случая на 5 кг тук има 105 грама сол. Черен пипер на вкус и една чайна лъжица чесън на прах. Ето така изглежда последната стъпка. Напълнили сме пълначката. Тук сме сложили червото. Тук ни е месото. И сега остава вече финалната стъпка, пълненето. И сега вече почваме да пълним. Тук сме надупчили, за да излиза въздух и сме вързали ето това възоче и вече остава да се пълнат саламчета. Това ни е финалният резултат. Напълнихме саламчета и тук имаме още доста. Сега остава само да ги изпечеме. Ще ги затвориме с фолио, печеме така и после само ще отвориме фолиото да ги дозапечеме. Ето така изглежда саламчето в готов вариант. Имайте предвид, че се губи около 30% от теглото в готов вариант. И сега ще го пробвам. Аз вече ще го пробвах. Уникален. Със сос хрен.